Състезанието проведено в залата на областна администрация предизвика голям интерес, като част от зрителите на турнира бяха правостоящи. В категория физик Open шампион стана Борислав Лазаров. Втори се класира Петър Урдалиев, а трети остана Радомир Рачев. От Старозагорския клуб Кобра шести завърши Николай Колев. При жените в категория бикини шампионка е Обена Благомилова. Втора завърши представителката на домакините Василена Василева. Трета е друга състезателка на Кобра и на треньора Тихомир Трифонов, Диди Георгиева. Четвърта се класира друга представителка на клуба Домакин Вилина Митева. В класическия културизъм шампион е Константин Паскалев пред Андрей Андреев. Най-интересната надпревара в културизма в абсолютна категория шампион и носител на Купа Августа Тряна стана Атанас Николаев. Втория е Боян Иванов, а трети Мартин Янков. Четвърти остана състезателят на Кобра Иван Илиев. В категория над 90 кг призовата тройка Атанас Николаев, Георги Димитров и Георги Телчаров. При състезателите до 90 кг Боян Иванов, Искрен Михайлов и Николай Пенчев. В категория до 80 кг шампион е Мартин Янков пред Коли Георгиев и Георги Василев. Турнирът бе уважен от много известни състезатели, сред които първият българин участник на Мистер Олимпия, Добри Делев, както и световните шампиони по културизъм Димитър Димитров и Христомир Христов. Участниците и зрителите имаха възможност да се насладят на позирането на Радослав Ангелов, който в момента се готви за световно първенство. Още подробности за състезанието и очаквания за предстоящото държавно първенство, което ще се проведе събота и неделя в София, ще може да научите от старши тренерът на Старозагорския клуб Кобра Тихомир Трифонов в предаването «Спортни страсти».